Само за по-малко от година този човек достига най-висшата степен на обществено признание. Той се нарежда редом до най-великите звезди в най-великия сайт. Хъбовицата. И ако ви е трудно да го познаете, той е човека в най-дясната част на екраните ни, озаглавяващ категорията мускулисти мъже. И след като заговорихме за хъбовицата, е време да кажа, че си направих и OnlyFans. Разбира се, тук няма да има 18+ съдържание, това е просто начин да ме подкрепите. Там ще споделям храненията си, ще отговарям на въпроси, ще правя анкети и тук там може да пусна някоя видеоце за химия. За сега, разбира се, не очаквайте много, това е просто начин за тези от вас, които искат да ме подкрепят, да го направят. И сега се връщаме на Кумайо Нанджилани. Пича наистина изглежда като обикновен човечец, просто skinny fat. Тук той е на около 40 години, нали, минали са му вече най-бурните години. Вече не е 20 години и не би трябвало да гради мускул като 20 годишен човек. Не е нищо впечатляващо, обаче изведнъж бум, за по-малко от година, той не просто изкарва вени по плочките, а изкарва и плочки по вените си. За по-малко от година Пич прави достатъчно добро тяло, че да получи роля в Вечните. Така че днес ще разглеждаме с какво се храни, за да постигне тази трансформация. И ще обсъдим натурално постижимо ли е да се направи такава трансформация на 40. И при отварянето на хладилника му виждаме доста неща и то все от хубавите. Той не показва точно какво да е, но показва поне хладилника си. А в хладилника му има една камара плодове, яйца, месо от бизон, страшно много зеленчуци, по-малко фъстъчено и батемово масло, преди тренировка пие сок от червено сокло, тъй като помага с напомпването, яде протеинови пудри и протеинови барове и като цяло има всичко освен риба. 9 от 10 за цялото това нещо. И това, че яде много добре, е едно на ръка. Той знае през какво е преминал, за да постигне това тяло и не иска пак да стане дебел и да му се налага да кътва. Така че предпочита да се поддържа изчистен целогодишно. И аз съм напълно съгласен. Аз лично мразя да ям по-малко, отколкото ми се яде. Така че аз предпочитам да не бълквам, за да може после да не ми се налага да кътвам. Мускулната маса също може да се изгради и когато си на поддържащи калории или на съвсем лек излишък. И сега, възможно ли е тая трансформация на 40 години? Еми зависи, много малко вероятно е, но да, най-вероятно за едно много малко малцинство от хората е възможно. Но не мисля, че е възможно за времето, за което той я прави, няколко месеца. Той най-вероятно на 20 години няма да може натурално да направи такова нещо, пък камо ли на 40. Определено според мен, това не е натурално. Човека изкарва милиони с тялото си в момента, така че определено има финансовата причина да вземе малко химия. Ако трябва да предположа, бих казал, че е взел близка до TRT доза тестостерон, около 200-250 мг, с някой орален препарат, като бих предположила навар. В края на периода му за изчистване, за да може да изглежда с една идея по-твърди и плътни мускули. И ако клипчето ви е харесало, моля абонирайте се и ме последвайте в Instagram. Благодаря ви, че гледахте.